Здравейте, мои почитатели! Днес ще правим машина за Cobblestone. Ето, вижте, вече няма ви трябва Cobblestone. Пускате я и то се прави. И така може до където искате. И спира да се прави, когато я спрете. И си чупите цялото. Ето и ви го Cobblestone. А не да се лутате в мини или други подобни неща. Сега ще ви покажа как да направите това. Сега копайте 5 на 5. 1, 2, 3, 4, 5, да. Е така. Чупите 3 блока надолу. Ето така. Така. И после след това 3 на 3. Или 4. Не, 3. Да, 3. Ето. Сега взимате пистени, да не са стики, че не трябва да са стики. Слагате ви. Защо не става? Ето така. Тук ще си направя една портичка от 3. Ето. И ви трябва тук редстоун. Ето така. После тук ви трябва редстоун. Така. Слагате редстоун флаката тук. Отгоре с така. И слагате това, което държа. И го правите веднага на най-малката степен. И става така движението. После слагате ръчка и го спирате така. Ето. Тук задължително трябва да има купче. И така слагате нагоре. Ето така ги слагате в тях. После чупите. Да, ето така. И после запълвате тук. Така. Не тук. И така. Тук можете да си го закриете. Само ръчката да застане. Средата е лава. Отстрани е вода. Е така се получи. И сега първият клас ще, когато пусна машинката, ще ви е такъв, защото аз го направих. Така да е. И започва да се прави. Я дали ще отида където иска. Виждате? И закачвате нагоре. Е така Cobblestone си расте и расте. Нагоре кулата си расте. И това беше от мен. Довиждане с... И дано да успеете да направите тази машинка. Довиждане.